Здравейте на читателите на Блиц, на зрителите на Блиц ТВ. Днес имаме специален гост в нашата редакция. Гостуване е един бивш футболист на Левски, на Ботев. Минал преди през националния отбор, където очакваме да се завърне Антонио Вутов. Как си, Антонио, и вече те разговарям с теб като с футболист на Локомотив София. От вчера официално с футболист на Железничарите. Как се чувстваш? Добре, заварил първо. Чувствам се добре, да. Вече от вчера официално съм футболист на Локомотив. Чувствам се много добре. Започвах да тренирам с отбора. Надявам се така тренировка след тренировка да навлизам така в спортна игрова форма и да мога да помогна на отбора. Това е най-важното. Казваш, навлизаш във форма, поизостанал ли си, водиш ли подготовка и как изобщо си стигнал трансферът в Локомотив? Ами водех индивидуална тренировка, защото бившият ми клуб не ми позволяваше, нали, да тренирам с друг отбор, дори с тяхния. Мисля, че не съм много изостанал, но ще се нуждая така от някакво известно време. Говорим за унгарския Мюзет Кьовеш, нали така, където беше 2 години. Какво се случи там? Защо се раздели с този клуб? Ами аз да, имах договор за 3 години, 2 ги изпълних, на третата, как да кажа, най-общо казано, смени се треньора, директора, цялата власт в клуба се промени и може би за това имаше така влияние някакво. А някакъв конфликт ли имаше? Казваш, че дори не си ти позволили да тренираш с тях? Ами конфликт така директно не, но просто опитах се един вид да ме, как да кажа, не да ме притиснат, но това за такива в футбол ги има най... Всяко лято се случват такива неща с даден футболист и просто искаха да се разделим по един начин и те искаха по един начин, аз по друг, но вече това е минало, така че... Но ти е сигурно с обеца на охота и ще знаеш за напред. Да, ще знам за напред, че... Какво научи от престоя в Унгария? Научих доста неща. Единствено само езика не можах да науча. Труден език? Много труден, направо. Научих... Някои думи научи ли? Но по-добре да не ги казвам, че не знам да ни стават за ефир. Беше преживяване 2 години с моето семейство, живяхме в Унгария, за които мисля, че няма, не съжаляваме. Така, просто самата обстановка беше малко така по-различна от нас, но не съжаляваме, беше хубаво. Не те ли приеха там с отборниците или? Не, приехаме. Ние бяхме много, много чужденци и по-точно доста балканци бяхме. Сърби, хървати, босенци. Имах така сериозна групичка, но от тази година влезе едно друго правило, че трябва да играят 5 или 6 унгарица, задължително трябва да играят. Ако искат на края на сезона федерацията да им даде някакви така сериозни финанси. И по този начин намаляват чужденците в първо. Да, и по този начин могат да участват само 4 мисоча. В смисъл, не е задължително, но ако искаш на края на годината да получиш така едни доста сериозни финанси, трябва да го изпълниш това. Мисля, че отбори, примерно като Ференцварош, Видълтон, тех няма да ги интересува, но те се борят да, особено Ференцварош, те се борят да влизат в шампионска лига. Да, и за титла всяка година. Всяка година, да. Иначе, ти знали ли си от предложението на Локомотив София и изобщо други български отбори, търсиха ли те? Ами да, имаше някакъв интерес и от други отбори, но с Локомотив така като че ли най-силно искаха да ме привлекат в техния отбор и като премислих нещата и аз усетих, че там може би ще бъде в този момент, който съм сега, че ще бъде най-добрия шанс аз да отида. Какви цели си поставяш в Локомотив и знаеш каква отговорност поемаш? Би трябвало да се превърнеш в лидер на отбора? Да, разбира се, отивам там да помогна с каквото мога. За лидер надявам се да имаме един отбор, който всичките отбори в първенството да се съобразят с нас. Няма значение дали са водещите или не водещите. Пропусна матча с ЦСКА, където добре се представя Локомотив. А ще бъдеш на линия за матч срещу Левски, срещу Ботев и изобщо с каква нагласа ще излезеш срещу бившите си отбори? Ние сме футболистите, сме професионалисти, не само футболистите, нали? Но като сме професионални спортисти, за нас е
не е нищо по-специално от един матч, който излизаш да победиш и да се представиш по най-добрия начин. Казваш, че освен от Локомотив има варианти за други български отбори. Интересно е да кажеш дали от Левски някой те потърси. Не, няма смисъл да се спекулира и да се... Така, няма да кажа кои са били отборите, но аз съм избрал Локомотив, защото най-ми е харесала начина, по който те мислят и по който искат да ме използват мен. Установили се вече в София? Казваш, че семейството ти беше с теб в Унгария, сега и в София ли сте заедно? Да, аз живея в София от 12 годишен, така че... Не съм софиянец, но живея тук от доста дълго време, така че по... като мой град. Знаем и като юноша на Левски, как с градския транспорт ходиш на тренировки. Сега как се оправиш с трафика в столицата? Трафика в столицата? Вече за вулана. Сега е хубав, сега периодът е хубав, че... доста успутскарски, да, доста хора ги няма и много приятно. Кара се много приятно по Софийските улици сега в момента, ще видим септември, като се приберат. Макар и само на 26 години вече имаш голямо семейство, имаш 3 деца, съпруга. Ами да, щастлив съм, щастлив съм. Имам по-голяма отговорност, 3 деца, съпруга, значи имам още по-голяма отговорност към тях. Интересно е името ти на сина, който е Диего, тогава се спекулираш, че си окръстил на Диего Марадона. Каква е истината? Да, не е било заради на Диего Марадона. Просто ми харесваше самото име. Още в Италия, като бях, имаше така... Мои съотборници се казваха Диего, имаше и... Там имаше една друга случка с един бивш футболист на Лече. Фабрицо Миколи, неговия син се казваше Диего и... Просто, да, просто много ми хареса... Самото име много ми хареса и как звучи. На колко годинки е сина ти? За вече порасна, на 5. Браво, да ви е жив и здрав. Подритваме форма топката вече. Къде тренира или още малък? Още малък, мисля, че още не, но ходи там някакви тренировки, такива по-бойни изкуства. Това е интересно. Да. Бойни и той на, на него му е интересно, но това е най-интересното. А дъщеричките ми? Две са, как се казват? Да, по-голямата е на 3, Саша, а най-малката е сега ще направи 2 месеца и половина, Ева. Как се запозна с съпругата ти, която не е българка и е по-голяма от теб? Ами, да, тя не е българка, французойка е. В Италия ли? Французойка е. Не, то беше много така, от моя страна, влюбване в първ поглед, от нея не знам дали е вътре така, но като бях в Италия, да. Общи приятели, аз запознах се, после започнах да пътувам така често до Париж да се срещам с нея и така случиха нещата. След това тя дойде да живее при мен. И място не е случайно, Париж там ли предложи? Тега помисъл, не, не. От толкова пътувания? Мисля, че не беше в Париж, не беше. Но, млад си новината, крачка и... Да, вече го усетих аз, нали, как ти казах, съм 12 годишен съм. В София бяхме в пансион, самостоятелни и така може би се калявахме като личности, момчетата, които бяхме, живеехме сами. Може би това, че много време прекарваш сам и търсиш някой човек до тебе. Знаеш за какво си дошъл в столицата, изпълваш целта си, стигна и до първи отбор на Левски, изигра силни мачове. Изобщо, какво си спомняш от първото ти влизане в съблекаването на мъжкия отбор на Левски? Ами да, какво ще спомня, беше доста отдавна, да не кажа голяма дума, сигурно 11 години. Поне 11 направих дебюта. Еми да, имаше тогава още имаше футболисти от шампионския отбор, който играеше шампионска лига. 2009 година. Да, имаше още футболисти от него, че Йов, Станислав Ангелов, Деко, по-късно и той. Да не пропусна някой, но имаше така, имаше футболисти, от които можеше да се учи занаят. А има ли какво още да учиш или се чувстваш усъвършенстване? Еми вече, то винаги има в съвременния футбол и съвременния живот, винаги има какво да се учиш. И всяка тренировка отиваш да научиш нещо и да се подобряваш, то това е най-важното. Но вече си за някои неща трябва да си изграден. Като фен, завръщал ли си се на Герена, примерно да гледаш матч от трибуните? Да, аз не само на Левски, на Ботев съм ходил и така. Обичам да гледам футбол на живо. На финала сега скоро, когато беше финала за купата бях.
Беше много интересен. Как ти се видяха Левски и ЦСКА и изобщо тази година, кой ще бъде шампион? Отново ли Лудогорец с фаворитите? Ти как ги виждаш? Не знам. Надявам се да ние с Локомотив да се намесиме, да ги спираме. Но знам, че Локомотив миналия сезон се бори до последно да не изпадне. Сега скачате доста високо, така ли? Целите си в първата шестица? Локомотив си има и марка в българския футбол, така че най-реалните цели са да сме в горната половина на първенството. Така смятам аз и такива би трябвало да са целите. А ти имаш ли за цел, примерно след силен сезон с Локомотив отново да заиграеш в чужбина или искаш вече да си в България за постоянно? Аз си пожелавам само да съм здрав и да... Това е най-важното. Мисля, че ако съм здрав, ще мога да помогна на отбора. Казваш, че се връщаш на мачове на Ботев и на Левски. Имаш ли приятели в тези отбори в момента? Да, разбира се, в Ботев те не останаха много българи, така че, но които останаха българите, всички си поддържаме връзка. Сигурно и с Виктор, с Тодор, да, с Лучо. Този инцидент, дехваш ли му кураж? Ами аз гледах така да не му се натрафам, защото знам какво е било съобщение, SMS, извънение. Чакам да отмине всичко това, да се завърна вече, да почна да тренира и да мога да си поддържаме такава връзка, да си говорим за футболни неща и за... Това вече не исках много да навлизам в личното му пространство и такива. И може би да сте отново заедно в националния отбор? Ими живот и здраве, да се оправи. Това ли е една от следващите цели, да играеш за България? И следващата цел. Първата ми цел е да помогна на Локомотив и вече ако се представям добре и на ниво, което то сега май ще има и нов селекционер, така че... Да, очаква се Морен Кръстаич да бъде утвърден. Аз съм вече 26 години, нали, това се води добра възраст, но толкова години и националният отбор така страда. Аз съм за да се пускат много млади, да се показват в Европа и да им се дава шанс да излизат, защото колко да си говорим тук, каквото е първенството, каквото ти да си казваме, истината е навънка. Следиш и международния футбол, не само българския. Симпатизираш на Реал Мадрид, доколкото знаем. Да, голям фен на Реал Мадрид. Ще се преборят ли с Барселона през новия сезон? Еми не знам, те Барселона правят много сериозна и мащабна селекция. Явно искат да са на първото място. Аз мисля, че тази година пак... Ако не шампионска лига, поне първенството. А посещава ли си мачове на Сантьяго Бернабел? Не. Още не съм, надявам се тази година да правят да бият и там. Да усечи тази тръпка. Дано пък след време и като футболист с някои от отборите ти. Ми надявам се, има още някакво време, ще видим. На 26 до момента, кои са най-паметните ти мигове в кариерата? Ами паметните, има няколко, да, така по-специални. Има и хубави, има и лоши. Имам един спечелен финал, имам три загубени финала за купата. Имам така победи с Левски срещу ЦСКА, с Ботев срещу Локото. А спечелен финал говорим за купата с Ботев? Да, купата с Ботев. И че имам три загубени. Имаше най-различни паметни матчове, но надявам се да предстоят. Те първо да предстоят по-паметно. Виждаме интересен татус си по ръката, ако можеш да разкриеш. Не, това са такива лични някакви мои си работи. Какъв човек си извън футбола? И имаш ли, намираш ли време за децата си, за спругата си? Казвам, че намирам, но съм сигурен, че не е това, което им се иска и на жена ми, и на децата. Просто нашата професия е така, че предимно ни няма вкъщи, особено като почнат лагерите или мачовете. Знаеш, ти в седмицата си 4 дни си вкъщи, 4, мога да кажа, почти те няма. Тренировки и пътувания. Тренировки, пътувания, да, когато си там, особено след тежки тренировки, не е много приятно. Надявам се, сега особено като сме в България, да мога да им обърна повече внимание, нали, и на тях, но така ни е професията просто. Те знаят това и те подкрепят. Да, жена ми ме разбира напълно, тя ме подкрепа супер много в някои ситуации, която е... Да те подкрепят от трибуните? Ами за сега не са големи фенове. Суеверен ли си? Не бих казал. А по българските терени има ли футболист защитник, от който се плашиш? Тъй като ти си офанзивен играч, кои защитници са най-трудни? Не.
Те трябва да се плашат от нас, нападателите, ние да се плашим от защитниците. Те трябва да се плашат. Ма, смятам, че ние се познаваме, повечето сме играли заедно, ние се въртим едни и същи футболисти, така че надявам се тук тия години сега да излизат млади футболисти и да се показват. Смяташ ли, че твърде рано излезе за Италия, като замина беше много млад, реши се на тази трудна стъпка? Ами да, може би, не бях готов. Не бях готов, много рано излезнах. Не бях се утвърдил още тук като футболист. И излезах, но такива бяха обстоятелствата и в Левски, че просто не беше изцяло мое взето решението. Говори се пак за трансфер от Левски в Удинезе, да. Касата на Левски постъпиха добре. Ами да, за това време, когато беше тогава, не бяха пак така много добри финансовите отношения, но... Колко беше сумата? Не знам честно ти кажа, но мисля, че беше доста добра. Мисля, че беше над 500 000 евро. Това е добре, ето сега виждаме Левски в колко труден период е. Ами да, да продава. Ти включваш ли се в тези кампании на феновете, помагаш ли за клуба? С каквото мога, мои приятели ги навивам да помагат, аз гледам да се държа, защото ние сме професионалисти, не мога. Ти си да... в друг клуб, не? Да, в друг клуб съм и... Но имам много мои близки приятели, даже кума ми всяка година купува карта, така че... Чувствам се и аз... Сега си отдален на Локомотив и трябва да радваш феновете на железничарите. Да. И последно, какво би искал да им кажеш на тях, тъй като виждаме как те ви подкрепят? Срещу ЦСКА имаше доста солидна агитка. Ами надявам се... Това ли ти тази атмосфера в Надежда? Надявам се, да. И сега отбора, като се завърна да играе в Надежда, с победи, защото добри игри и победи, това само така може да се върнат хората. Пожелавам си всички домакински мачове в Надежда да бъдат един празник за феновете на Локомотив и да може да ги радваме и да с победи да се чувстват горди локомотивци. От успех ти желаем и до нови срещи. Благодаря. Чао.